Абе, някой ще ми каже, кой ми свърли нещата пред вратата. Ама, те още ли се въргарят навънка? Защото те ги изпрати да си ходят там, където и ти... Та пък това е работа да ми ги свърля, бе. Тя нормална ли е, бе? Айде, бе! Спокой малко, бе. Не мога да, бе! Абе, знаеш ли? Марион, той ми пише вече, бе. Абе, ти много лайкове събра, бе. За кое, бе? За това където не става. Ти не знаеш ли? Ела да виждам. Това не става, бе, виж, че ми пише. Ама наистина много лайкове, виж. Ето да, вземи. Пази си, че не виждам. Та, Теодора, нормална ли? Как може да пишеш такива неща за мен и да лъжи? Аз ще ги стрена, кой знае колко хора са ги видели. Какво е това, бе? За това където не става. По-леко ще се спънеш. Его. Тази нощ спах пред един приятел, но днес мисля да говоря с Тела и да се нанеса в нейната стая. Абе, да ти кажа, Софи, Марио май за онова не става, защото се нервира бая. Айде сега, на всеки му се случва. Засича, бе, понякога какво. Абе, добре, аз ти казвам сега, че не се случва на всеки, пък... Айде, моля ти се сега, това няма никакъв смисъл да го говориме. Не, има смисъл да го говориме. Кой ми звъни сам и прекъсва всичко? Ало? Лили, ти ли си, бе? Да, здравей. Здрасти. Софи, много съм притеснена за Боби. Какво е станало с Боби? Днес сутринта в хижата дойдоха полицаи и го арестуваха. Арестували са Боби? Да, арестуваха го. И ти чак сега ми звъниш. Браво, бе. За какво са го арестували? Къде? Не знам, нищо не ми казаха. Да. Просто отведоха го в първо районно и... Ти там ли си? Отивам натам. Моля те, ела, Софи. Идвам, разбира се, много ясно. Чакаме отвънка. Хайде. Добре. Софи, дай ми на Митко, където работи там пицарията, адреса. Бързо. Ма, защо са го задържали? Не знам, бе, ти. Някой нещо казва ли? Тръгвай към студентски град, аз ще ти кажа... По-точен адрес ще ми дадеш ли? Ще му звънна, ще ти изпратя на СМС, тръгвай бързо. Аз ще дойда с тебе, ама няма как, защото знаеш, че в първо район... Айде, моля, няма смисъл да идваш ти, просто... Не, бе, защото са ме задържали. Дай ми айде! Поне това направи. Ей, то, Боби, бе. Айде, бързо тръгвай. Абе, не е виновен, Боби, ама Тръгвай. Чантата ми дай. Айде по-бързо. Жигни малко. Не се залисвай в игра, Абе, ще ти изпратя СМС сега. Айде, тръгвай. Здрасти, Рая. Здравей. Баща ми тук ли е? Не. Много тъпо, че баща ми го няма. Какво има? Исках да говоря с него да започна работа тук. Може да говоря с тебе. Ти нали си управител? Не може да започнеш работа тук. Как така не може да започна работа? Трябва да говориш с баща ти за това нещо. Баща ми го няма в момента. Ти си управител, може да ме назначиш. Не мога. Такива са правилата. Не мога да назнача никой без баща ти да знае. Рая, аре с тия глупости баща ми няма да има никакъв проблем да работят тук. Това е неговото заведение. Така е, затова говори с него. Рая, в момента те правиш на интересна и може би не ме искаш, а не че не мога да ме назначиш. Да, няма те лъжа, не те искам. След това, което направи с Дани, за мен ти си лош и безотговорен човек. Чакай малко, какво общо има личните ми взаимоотношения с Дани и това, че искам да започна работа? Симона, ти се подигра с всички. Не само с Дани. Абе, я престани да ми се мешаш, какво те интересува? Добре, говори с баща ти. Точка. Няма да го направиш, така ли? Не, няма да те назнача. Окей. Или си поръчи нещо и да си ходиш, защото си имам работа. Да, тръгвам си. Добре. Честно казано, въобще не ми е мечта да работя тук и Рая да ми е шеф. Обаче нямам друг избор, все пак това е бар на баща ми. Пристигнаха ли безалкохолните? Бе, чакам ги още. Искам да кажа, че
Общо усещам променя от снощи. Абе ти добре ли си? Какво бе? Какво ти става? Какви сте неща, където говориш? Много ми беше хубаво снощи. Направо някакви чувства се пробуждат. Мен днеска ми е супер превъзбудено. Митко, Трябва да поговорим стига. за нас. Такова нещо като нас няма. И какво говориш сега? Какво става? Още по-малко пък тук е място да обсъждаме това нещо. Еми къде е другаде? Аз да не те виждам някъде другаде, че да ги говоря тези неща. Всичко приключи. Това беше за една вечер. Беше ни хубаво. Стига бе, и това не е. може така. Как не може как да така? крия чувства си? Пък и плюс това, знаеш колко ми е гузно, че Абе, през Митко, пак с на братовчет ми жената. а на мен да не би да не ми е гузно. Вчера ми се стори, че Роси има чувства към мен, а сега се държи супер студено. Не мога да я разбера. Стига вече. Няма какво повече да го обсъждаме. Абе, не дей сега. Абе, няма не дей. Темата е приключила. Чай, че... Продължавай да си миеш съдовете и няма какво повече да се разправяме. Марио, ти какво правиш тук, бе? Какво правиш тук, те питам? Казах ли си, че не искам да те виждам? Аз казах ли ти на тебе, че не искам повече да те виждам? Ако обичаш, напусни веднага. Ти ми кажи какви са неща, които си писала за мен във Фейсбук. Марио, не съм излагала за абсолютно нищо. Ти не заслужаваш нищо това, което направи за тебе, просто защото ти не ставаш за нищо. Ти не си мъж. Излез, ако обичаш, напусни стаята ми. Напусни стаята ми, квартирата ми и повече не се... Няма повярвам за тези неща, които... Защото ме кучка, и доста не ми раби, бе! Веднага ги изтриш тия лъжи, които си писала. Ясно ли тебе? Ясно ли тебе? Какво правиш, бе? Ще съжаляваш, чуваш ли ме? Остави я! Остави я! Теди! Теди! Ела! Седни! Моля те! Добре ли си? Направи ли ти нещо? Остави ме, Мира. Остави ме, нямам нужда да се мерят от и махни се. Добре, наистина. Искам да проверя дали си окей. Стела, заради тебе съм в това положение, не се прави. Не си заради мен това положение, заради това, което си поснала. Виж сега, опитвам се да ти кажа, че ако продължаваш, той пак ще се върне. Разбираш ли? Остави ме, Мира. Трябва всички да знаят, че този човек е той. Той е идиот, той е изверг. Да, той е такъв. Наистина. Познавам го и затова ти казвам, не продължавай с това, защото още по-зле ще стане. Видях, че Марио не се е променил и няма да се промени. Сега вече съм абсолютно убедена, че не искам да бъда с него. На мен също е посягал и ти казвам, че е за твое добро да... Моля те, остави ме сама, моля те. Имам нужда. Добре, ако имаш нужда от нещо, аз съм в моята. Митко! Митко! Мите, бе! Остави този парцал. Какво правиш тук, Тръгвай бе? с мене. Къде? Чакай, успокой се. Какво правиш Лили тук? ми се обади преди малко. Прибрали са Боби. Къде са го От прибрали, вилата. бе? Полицията. И що? Не знам, човек. Къде знам? Ма Някой нещо казва ли? Чакай малко, Каква моя е тази приятелка, си моя Трябва да приятелка. дойдеш с мене, защото аз не мога да се оправя сама. Добре, чакай Ти само. си на работа, Слушай, имаш погледни. много Нищо не инцидентна си ситуация е свършил, ма станало. Не става така, бе, човек. Окей, отивам да свършвам по най-бързия Ама не начин се може, връщам. Не Ама може. Ама разбираш ли, Ти че си не на търпи работа. отлагане? Извинявайте, вас Моля не те. ви познавам. Чакай, София, аз ще направя. Моля те се, не Не, търпи не може. отлагане. Няма, Това, не че си мога. братовчетна, то ли не можеш да си излезеш, когато си решиш. Ама, случай е много Довърши си инцидентен. нещата и тогава. Не Тръгваш мога. и с мене. Като се върна, ще довърша. Нямам време да те чакам. Не става, Митко! Не мога. Чакат, ма. Не ме интересува дали ще ме изгонят работа или не. Трябва да помогна на Боби. Той би направил също за мен. Мина ли ти вече всичко? Майка ми ме накара да се почувствам по-добре. Говорих с нея. Беше много тежко, ама поне ми каза, че наистина това не е истинската любов. И съм сигурна вече, че нещата ще се поправят малко по малко. Искам да ти се извиня, че така реагирах. Спокойно. Знам, че ти за нищо не си виновен. Спокойно.
Знам, Разбрахте, че си афектирана, че се е досала, наговори глупости, няма страшно. Съжаление, ти не спокойно. го заслужаваш. Спокойно, простил Съжалявам съм ти. много. Няма нищо. Не исках да те гоня, не исках да... Слушай, важното е, че продължаваш напред. Това е най-важното. Оф, има и Че- друго. Какво? Трябва да си намеря работа. Ходих на баща ми бара. Там работи Рая, тя е управителка. И заради лични проблеми и отношения, въобще не искаше да ме приеме и да ме назначи. И сега не знам какво правя. Трябва да си намеря. Обаче аз пък си намерих да ти се похваля. Да, бе, верно Да. ли? Къде, каква? Разхождам кучетата на богатите хора. Разхождаш кучета. Чакай, такава работа има ли в България? Явно има. Богатите си наемат други хора, които да им разхождат кучето. И ти плащат, за да разхождаш кучетата? Да. Не е най-скъпо платената работа, но пък е готино. Все пак ми плащат да разхождам кучета. Супер! Ама намерил ли си хора да разхождаш? Първите ми клиенти са гей двойка. Много готини пичове обаче. В смисъл... Гей двойка? Да. А се не внимавай с тия гей двойки. Спокойно, никога, знаеш. Какво точно на тебе ти се паднаха такива? Много си зле. Супер, мен това би ми харесало, ама... Кефи ме, въпреки че малко е странно. Добре. Не знам дали мога да Готино е уредиш много. нещо да питаш за мене. Ще мога? Ще дойдеш с Ме мен. кефат кучетата. Ако искаш, ела с мен сега. Тък му ще видиш как върви работния процес. Доста е забавно. Аре, супер, аз съм Айде. новита, звучи ми много добре. Айде, отиваме. Кученца малко. Да, сладки. Айде, супер, отиваме. Айде. От доста време не бях виждал Симона да се смее и много се радвам, че отново се сближихме. Нямам никаква идея. Ето ги, ела. Те сигурно ще знаят повече. Окей. Добре, разбрах. Какво става, бе, хора? Какво става? Нищо, какво да става? Видяхте Бобката е ли го? вътре, Никаква информация ни дават. нищо не знаеме. Чакай, бе, той имаше един приятел Енчев. Сега затворих телефона, чухме се с Енче, в чужбина не мога да ни бъде от полза, няма какво да направим. Добре, де, кажи нещо на тебе, някаква причина, за какво може да е? Аз имам съмнение, че е тук, защото преби Адриан, бивши ни Мислиш ли приятел. заради това? О, ужас. Така си Не, аз мисля. ти кажа, че така ще стане. Аз бех сигурна. Бех сигурна. Изобщо не трябваше да се Аз снимаваш. влизам да проверя пак дали ще има някаква Моите види, да, защото Аз това е направо. нормално. Още като чух за този побой ми стана ясно, че няма да си остане без последствия. И по-добре, че са полицайите, а той не е пратил някакви мутри да го прибият. Абе, това е сериозно, разбираш? Абсолютно нещо сериозно става. Не, абсолютно не ме пускат. Боби, има ли адвокат? Защото казаха, че само адвокат ще Това си говорим и ние. Току-що и аз това казвам. Защото те да го приберат, значи те да дойдат така да го приберат, то няма да е, нали сещаш Нещо нещо сериозно отре. нямам никакви познати, аз не не е знам заради къде е. този. Нещо друго е Никаква станало. информация, нищо. Не, дай да свързваме някъде да намираме адвокат да му наим. Трябва Ще да събираме намерим пари ли, най-добрия, какво ще защото- правим? Някой Няма няма как. ли някакви познати адвокати? Аз се мъча да се сета, ама не. Добре, кога ще го пуснат нещо? Васко, Не, не ти? казаха ли? Как те не ти казват, виж, какво казват, че не казват информация? Никаква информация не ме пускат. Ние трябва да се свържем, за да ни обяснят адвокатите какво Само се прави в адвокат. такава ситуация. Нито полицаи познавам, нито адвокати познавам, но ще намерим начин да го измъкнем от тук. Коки! Да. Олеле, какви са тези торти? За мен ли? Дай едно парченце. Айде. Не пипай. Айде, моля те. Не може За да кого е казвам, не е това? за тебе. За кого е това тогава? Де. Де? Радостина ще идва, една седмица не сме се виждали, нали беше на екскурзия сега. Няма да пипаш. Какво е Това е. хубава торта? Моля те, да едно парче само. Знаеш колко обичам сладко? Ела там гледай. Даже и кафе няма ми да дадеш сигурно. Аз съм направил колкото за нас да има. Там ти е това. Свещите съм свещите забрал. ще Дай, си дай, ги дай, дай. Бързо. Взимай, айде. Аз се къшкам. Тук няма да ви преча, нали? Да, изчезвай. Ай, гледай си. Здрасти. Много си се променила. Благодаря.
Всъщност нямам много време, дойдох да поговорим. Добре, да влизай и ще говорим. Не знам дали има смисъл да влизам. Как? Слушай... Вземал съм торти, кафенце. Ей, супер си се подготви. Слушай, Коки, трябва да се разделим. На екскурзията срещнах друг. Как така да се разделим? Просто влюбена съм в друг. Извинявай, предпочетох да дойда лично да ти го кажа, да не е по телефона, защото според мен това е супер глупаво. Коки е добър, но не сме един за друг. Той е по-скоро момче, а новият ми приятел е истински мъж. Добре. Ще тръгвам. Пак ти казвам, предпочетох лично да ти го кажа. Ти все пак, ако размислиш, ми се обади. Хайде. Чао. Чао. Не, ето, какво стана? Ти толкова се постарал. Айде това тогава да не го хвърляме на вятъра. Си пи по-на кафенце, си нарежем по-на парче торт. Не, вие жените само за торти си мислите. Айде, спокойно. Лежи, айде. Какъв е този ден, направо не знам. Боби го заключиха, Радостина ме заряза, а аз съм се пазил за нея. Даже и порно не съм гледал. Направо пълен ужас. Малето се чува. Чуеш? Да. Здрасти. Здрасти. Ти си с компания? Да, ме запознай с това, е моя много близко приятел. Аз съм Симона, приятно. Денислав, събудите се. Точно на време идваш, ние сме малко под пара, че пътуваме. Здрасти, Симона, приятно ми. Здравей, как си? Бе, идеално, Венка. Тръгваме за Рабанаси. Ние малко да побързаме, Дени, защото... Тук къде отиваш? Да не закъсняваме. Иска да излезе. Кари, ела, Кари. Влизайте. Мале, колко ви е хубаво тук. Благодариме. Вие ли сте си го направили толкова яко? Интериора беше негова идея. Ама и ти даде доста неща. Много яко червено, обожавам. Старахме се. Нещо забравяме ли? Картината трябва да вземем подаръка. Къде отивате? Подаръка, картината. Отиваме на сватба в Арбанаси. О, супер! Кученцата. Си скарате яко. Ти си ги гледал, вече знаеш всичко, няма никакъв проблем. Двечки ли са? Двечки са, да, ще ги видиш, то едното. Ето го е другото. Ей, сладур! Ето го, принц. Как се казва? Принц. Принц! Нали ще но слушаш, ти си много сладко. Виж, веднага ще те хареса. Да. Към обичлив. Никакви проблеми няма. Ще е добре обаче да побързаме вече, Дени, защото не искам да закъснееме. Много път ни чака и... Това е, готови сме, значи правяме се да тръгваме вече. Само, знаеш какво си мисля, да те помоля, ще можеш ли тази вечер да останеш да ги гледаш тях, защото като са сами, ние сме ги оставили и просто вечер нещо им става откачат. Ето, виждаш. Веднага направиха беля. Ще почнат бели да правят. Сега ще го правим. И най-вече не забравяй, като ги върнеш тук, да им измиеш лапичките, да ги храниш само с тяхната храна, защото си е много чувствителни стомасите и... Добре, няма проблем. Да не става. Ще остана при кучето. Ще успееш ли? Да, ще успея. Няма проблем. Много ти го благодаря. Ще се разберем за парички допълнително. Добре, мерси. Чао, весело изкарване! Чао, весело изкарване. Много ни е трудно да оставяме принц и Кари сами, но нямаше какво да направим. В хотела не допускат домашни любимци. Дано да няма проблеми да не се стресират много.